О, здравейте, приятели! Намирам се отново в Ямбол при приемната майка, на която отнеха детето, което тя гледа от 10-дневна възраст. В този казус, знаете, че Български юридически комитет и Политическа партия по родина се заехме до връщането на детето. Защото считаме, че това дете трябва да бъде отгледано от Донка Иванова, която има доста силна емоционална връзка с него. И същото дете е предадено за осиновяване на някакво си семейство от Котел, за което за мен няма абсолютно никакво съмнение, че става въпрос за едно междинно семейство и детето просто ще бъде изведено извън България. И по този начин ще бъде заобиколен закона за осиновяване на български деца от чужденци. И ще бъде, като бъде осиновено от български граждани, то ще бъде изведено извън страната, където ще бъде предадено за осиновяване. За нас няма абсолютно никакво съмнение, че това е целта на въпросното осиновяване, тъй като те са отказали на госпожа Донка Иванова да го осинови, въпреки че тя го гледа от повече от 2 години. Днес детенцето има рожден ден. Виждате, събрали сме се. Тук бях поканен от госпожа Донка Иванова на рождения ден, но виждате, че детето липсва. Детето го няма, а бебешката кошара е празна. Бебешката кошара е празна, което е доста тъжен факт. Сега само една дума да кажа, че този казус беше публикуван във всички групи на стратегията на детето, във всички градове, където беше хората, администраторите го публикуваха. Единствено в националната група беше отказано да бъде публикуван този казус с обяснението, че трябва да проверят информацията с социалните, което мен ме навява на мисълта, че какви са тези борци срещу стратегията за детето, които застават на страната на социалните. Сега. Това е госпожа Донка Иванова. Нека тя сама да ви разкаже какво се случи последните 25 дена, откакто не сме се виждали. Здравейте! Днеска е един ден, в който щяхме да отпразнуваме заедно с мъничката ми Бебка, нейният рожден ден, навършването на 2 годинки. С голямо съжаление трябва да ви съобщя, че не знае все още къде се намира детето, което ми беше отнето с 5 патрулки в деня, в който се водеше делото в съда за кандидатстването ми и допускане на пълно осиновяване от мене. Така като съм приоритетно, имам право пред всички останали родители като кандидат-осиновител. За грижите, които съм полагала за малката Живка от 10 дни до почти навършването и на 2 годинки. Детето ми липсва. Непрестанно мисля за нея, притеснявам се как се чувства, дали не плаче. Освен това, от социалните, вместо да дадат някаква информация, вместо да се свършат с мене и да попитат детето от какво има нужда, как се е хранило, какво обича, какви са неговите навици, ми се обаждат и господин Димитър Йовчев, който е от ОЕПГ, ми предлага да съм отидела до при него в офиса там, за да подпиша доклада, последния доклад, който трябва да разгледаме. И му отговарям, какъв ще е този доклад, като при мен де-факто няма дете. Вие ме го взехте все едно, че аз съм най-големия престъпник на света. С какво бях заслужила да дойдете с 5 патрулки? Само една секунда да кажа, че има изготвен доклад, протокол за проверка на социалните служители при приемната майка от 4 март, който е национален празник, и който е също документ с невярно съдържание, за което също от нашата организация Български юридически комитет и Политическа партия Родина ще подадем сигнал до районна прокуратура за ново извършено престъпление с документно престъпление. Освен това ще ви помоля да ни разкажете какви
полиция, доколкото знам, полицията ме притеснява и съмнява ти, че това притеснение има връзка с роднински връзки между въпросния регионален районен инспектор жена, която работи в социално подпомагане. Да, да. Социалният работник, който отговаря за детето, госпожа Красимира Чарелова, нейният съпруг е полицай. Значи постоянно ме притеснява кварталния на Бенковски, на квартал Бенковски, и ми казва, че трябва да отида при него за някакво писмо, което било се припращало насам натам, да ми зададе някои въпроси, на които аз да отговоря и да се подпиша. Отговарям му, че няма да отида и няма да подпиша нищо, тъй като в момента се водят дела. Той ми казва, че щял да ми прати призовка. Ами ако иска 10 призовки да ми изпрати, в край на краищата не съм извършила нищо престъпно. Целта на това привикване е да бъде принудена госпожа Донка Иванова да подпише анекс към договора, който е с община Ямбол, който тя предоставя приемна грижа. В случая това е абсолютно незаконно, тъй като вече има връчена заповед от регионалната инспекция по регионалната дирекция по социално подпомагане, с който се прекратяват нейните правомощия като приемен родител на въпросното дете, което в момента е вече оспорена пред административен съд Ямбол и очакваме насрочване на дело, което със сигурност ще бъде обявена незаконосъобразност, и съм абсолютно убеден, че един обективен съдебен състав би отменил напълно като административен акт. Но в случая те се опитват да я накарат да подпише, че тя се съгласява да прекрати приемната си грижа, което е абсолютно незаконно, тъй като това нещо се случва точно под административен ред със заповед. Бих искала също да възползва се от нейната неопитност, от нейната неосведоменост. Бих искала да допълня, че имам сертификат за издаден професионален приемен родител и ще оспорвам до последно моите права като приемен родител, който е достатъчно кадърен, достатъчно подходящ, за да дава тая грижа, и няма да позволя да ми бъде отнет този сертификат. В края на краищата няма само в Ямбол бебета оставени за осиновяване, има в цялата държава. Аз мога да съм полезна на тези хора. Те не хора могат да ви отнемат сертификата. Нямат как не, да казват, че ще ми зачерпнат от списъците за професионални приемни родители. Категорични са и са го правили. Казаха ми го. Ние сме го правили и пак ще го направим. Това лично ми го каза госпожа Гергана Кръстева. Същото ми го казаха и от закрила на детето. В началото мислех, че от страна на закрила на детето ще имам някаква подкрепа, след като им дадах информация, че от началото, когато детето беше на 8 месеца, изявих желание за неговото осиновяване при условие, че бащата също се откаже от детенство, и казах, че ще осиновя това дете, защото се създава много силна емоционална връзка. Те ми казаха, не, няма да подадеш. Защо ми си информирала госпожа Гергана Кръстева? И аз им казвам, аз я информирам нееднократно, но тя ми казва да не си го казала това пред закрилата. Очаквах някаква подкрепа от тяхна страна, а в същото време не намерих никаква подкрепа, напротив. Получи се обратния резултат. В случая имаме две заявления, които е подала госпожата за вписване в регистъра на осиновителя. Първото заявление, което е подадено април месец, не е заведено въобще и на 12 април, не е заведено въобще в социално подпомагане и не е разгледано, тъй като тя не е получила отговор като отказ или нищо. Но след това, в чак юли месец, се принуждава да пише второ заявление, което вече е било одобрено и в края на юли, в началото на август, тя е вписана в регистъра. Това е направено с цел точно тя да не бъде вписана в регистъра по време на делото, за осиновяването, което социално подпомагане е направило предложение за осиновяване на същото дете от съвсем друго семейство от Котел, което няма абсолютно нищо общо с това дете, няма никаква емоционална връзка и което е в разрез с интересите на детето. В случая госпожа Донка е желаяла да осинови това дете още преди да бъде
направено това предложение до съда от от регионалната дирекция по социално подпомагане и точно с тази цел те не са завели и не са разгледали молба, заявлението и от април месец. Не. Точно за това Точно за това, да. Обаче те ме накараха да попълня декларация заявление за осиновяване само на детето Живка Златева Иванова, като по този начин първо, на 12 април, когато попълвах тази декларация, тъй като аз им казах, че няма да подпиша, предлагаха ми да подпиша отказ от осиновяването. И аз им казах, не, няма да подпиша. Не, говорим за заявлението. Да, да, заявлението на 12. За регистъра говорим. Да. За регистъра. Те след един... Той е за кандидат осиновяване. За регистъра, защото вие без да се вписвам в регистър, те не да, могат да вкарат в осиновяване. Те ми спряха още когато се появи това семейство от ромски происход. Още когато на първата среща заведя детето в регионална дирекция. При следващото идване на другия ден дойдоха на посещение тук в дома ми и ми казаха, че ми спират моето вписване в регистъра. И ги попитах, защо госпожа ми спирате? Защото се намери осиновител семейство двойка, която да осинови детето. Добре, аз също нали съм кандидат осиновител, защо не ме вписвате? Ето става, казва бързо. Ако се наложи, ще те впишем. Да, но те писаха, че аз кандидатствам само за това детенци и докато аз ни подадах втора молба заявление, че кандидатствам за дете от 3 до 5 години момиченци, те ни ме вписаха, ни направиха проучвани, ни извикаха поръчителките ми, които също могат се появят. Да, за всички осиновители, да, не е за осиновяване на определено дете. Когато подадете заявление за да бъдете осиновител, те са задължени да запишат в регистъра за осиновители. Там не пише в регистъра за кое дете ще осиновявате. Да. Просто вие сте кандидат осиновител. Те не са го направили това нещо? Те не го направиха с умишлената цел да не могат да кандидатствам за детето Живка Златева Иванова. Не, за да могат да си прокарат процедурата точно с това. Точно това казвам. Да, това казвам. Точно. Само че с други думи. Да, да. Ами, освен това, се опитаха от общината да със задна дата да ми връчат някакво писмо, за което аз категорично отказах. И както ви казах, под въздействие на това вече, госпожа Красимира Черелова, която има съпруга и е полицай, явно под въздействие, негово въздействие, кварталния на Бенковски, постоянно ме търси. За което не виждам за какво да ми търси. Аз писмото няма да го взема, докато не мини административното дело, което сме завели. Сега, аз съм неопитна.